А ние в следващите минути ще говорим за избори и по-скоро за вота в чужбина. В Турция на вота 2-1. Избирателите гласуваха масово. Защо и какво ги мотивира да отидат до урните? Това ще ни разкаже колегата Стоян Георгиев. Добро утро. Добро утро. Добре, колеги. Си завърнал у нас. Благодаря. В изборите в Турция имаме няколко пъти вдигане на резултата, който беше през, не само през юли, а изобщо назад в годините. От последните 10-15 години не е имало подобен резултат. Трябва да кажа, че прочетох конкретно в 24 часа, че става просто 80 000 гласа от Турция, но понеже ги броя секция по секция, трябва да кажа, че преди 15 минути последно проверих и една голяма част от гласовете от секциите в Турция все още не са включени в... не са преброени, не са включени протоколите в резултата на ЦИК. Интересно е, че имаме над 99% общ резултат, имаме 97% към този момент от чужбина и липсващите гласове са само от Турция. Дам пример, в Бурса от 30 секции, общо 11 не са нанесени. Казвам, преди 15 минути го проверих. Там една секция, не като в България по 300 гласа, е понад 1000. В Измир има една 1607, примерно. Та, аз не знам дали тези 80 000 колегите имат информация за финално, че това са гласовете, или това са гласовете, които са преброени в този момент, защото те не са преброени всички. Не преброени, но не са нанесени. Стояне, освен активната дейност на изселническите организации, която си личеше по време на цялата изборна кампания и преди това, имаше ли роля турската държава в изборите пък в България? Категорично. Първо започна с тази среща прословута между президента Ердоган и Мустафа Карадая, след което всичко това продължи с една невиждана до сега кампания в турските медии, в които кампания Мустафа Карадая беше припознат като техен кандидат и в тази кампания тя съвсем открито мотивираше през цялото време избирателите да гласуват. Резултатът е доста виден. Също така това нещо премина през логистична подкрепа от страна на държавата, в случая през общините на Турция, като една доста централизирана държава, общините определено са подвластни на държавата, така че там, като се започне с транспорт, техника и изобщо помощ от страна на... Конкретно в Чорло, ние показвахме и в нашите репортажи, заместник кмета на Чорло е изселник български, така че той е и активист на ДПС, най-важният човек, може да се каже, в района, така че да, категорично има отношение държавата към изборите. От вота в чужбина става ясно, че ДПС е първа политическа сила извън страната. Какво да очакваме обаче сега в неделя, на втория тур на президентските избори? Дали ще има подобно активизиране отново на хората и електората, който си видял на първия тур? Аз точно преди да си тръгнем, преди вчера на обяд някъде говорих с, именно с точно заместник кмета на Чорово и го попитах какво ще правите на втори тур. Той каза, ще видим. В режим изчакване. В режим изчакване, така че така изглеждаше, че те наистина все още не е решено какво ще бъде поведението на този електорат на неделя. Можеш ли да ни опишеш колко всъщност определящ е резултата от вота в чужбина и конкретно в Турция при ниска избирателна активност в България и такава мобилизация в Турция, която виждаме? Може ли един такъв вот, да кажем, да предопредели мажоритарен избор в България? Може ли да предопредели президентски? Можем само да спекулираме, но при тази избирателна активност, която имаме толкова ниска, тя може да очакваме да бъде още по-ниска, защото изглежда дори предопределени по някакъв начин балотажа. И ако бъде още по-ниска и се стигне до милион гласували, което ми се струва, че не е невероятно. Ако се дигнат резултатите от Турция и бъдат, да кажем, 100 000, това могат да бъдат и 10%. Разбира се, че 10% могат да решат изборите и да решат кой да бъде президент на България. Ако не е на този вот, по принцип, като потенциал, трябва да отбележим все пак за зрителите, за как се стигна до тази възможност вота от Турция да има такава голяма тежест. Трябва да кажем, че имаше ограничение от максимум 35 секции извън консулствата до 45-то народно събрание, което партиите, които се обявяваха като против статуквото, в което включваха определено ДПС. Те в крайна сметка с, може би, доста по-таки романтични цели направиха така, че да няма ограничение за гласуване в чужбина. И сега в Турция бяха 120? И 6 секции бяха в Турция, така че тази промяна в закона, която даваше ограничение от 35 секции, дава възможност определено тежестта на гласовете от Турция вече да бъде такава, която бяхме свикнали в по-ранни години от, да кажем, прехода или от последните 30 години. Очакваме те. Знам, че заминаваш в Турция отново в края на седмицата, за да проследим как ще премине гласуването. Интересно ще е поведението действително на електората в Турция. Къде ще си позициониран, знаеш ли? Отново ли си на същото място? Вероятно в Чорло. Добре. Интересно ще е да правим паралели между първият тур на президентските избори сега и да видим как в съседните на България държави хората реагират на всичко случващо се тук във вътрешността.